И какво става, хора? Днес ще ходим до сладкарницата. Общо взето добавям с колело. Крос. Там. Тук. Малко ми стърка на задната гума, хора, и няма да снимам много, но на връщане ще се снима много. Така че успокойте се. Сега тръгваме надолу. Така, ето е детската градина. Ето го магазина. Тук има един автобус. Ето една кола тук. Ето е и сладкарницата точно пред нас. Надявам се този клип да ви е харесал. Абонирайте за мен и чао!